Влез него. Влез в коша. Кажи, тук има много вкусна храна. Ама го викай го. Викай. Извикай се, че тук има много вкусна храна. Аре, бе! Аре, давай. И здравейте хора, ние сме Total Bros. Обаче днеска третия член на групата отиде на море. Те остане сами, ние ще спътим нещо дребно. Виктор ще обясни. Ще хващаме случайни хора за ръцете и ще се побазикаме малко в музея. Та, да започваме. Краде! Той краде! Що What the fuck? Що крадете? Охо, какво ще си крадем тук? Тройка. А, тройка, добре. Извинявам се, ако клипът ви се е сторил прекалено кратък, но просто това успяхме да се створим за 20 минути. При положение, че сме двама човека с Виктор и той се тръгне съответно. Та, ако сте някакви странни личности, това ви е харесва по някаква причина, може да дадете палец нагоре. Това е да. И поне да се абонирате. Поне с тази вода, моля ви се. Моля ви се, човек. Аре, давай. Има много вкусна храна!